си. От който мая няма как да се измъкнеш. А ние работим здраво, кажи, имаме ли право да гледаме направо? Корено конкретно над перфектните неща. Бита идва право от фурната и доста пари. Истината казана в очите гали или не жали. Живее в един от най-крайните племенски квартали. Точно между двете гари, курви надуват каваля. Полицейските петали гонят отново вандали. Хора са спрейли свити зелени цигари. Виждал си ни едва ли през сетата сен това, което сме разбрали, това, което сме раздали. И един ден сме осъзнали, че това, което ни пали, струва повече от всичкото злато на земята. Така стоят нещата, живота е една игра, просто следвай правилата.